операция и т.н. Но останаха едни следи, които ги мъкнех след себе си 4 години. Следата беше такава, че винаги имах несигурност, не можех да взимам бързи решения. Стремях се да запомня текстове, които просто след като спра да ги чета, вече не ги помнех. Исках да чета книги и да запомням всичко това, което се случва. Не ми се получаваше. Така че един ден в интернет намерих 10 дневен интензивен курс онлайн интелект тренировки. И си казах, да взема да опитам. Опитах и останах много доволна. Така че съветвам